Hi, that's my engine, the motor. I have a problem to start the engine. I cannot understand how the carburetor is working. If you can help me, please. I want to start this engine. Той бензин свърши. Вися ти има рафет. Той как свърши бензина? Не отгоре бензина. Не, сега значи има два варианта. Имаш две камери отдолу. Значи едната камера е примерно за първоначално тръгване. Тук ти свършва бензина и допълнете. Пълниш тук, тръгва, стартира. После отвивам кранчето тук и пускам от тук. Вече имам всичко по плавък. И почва да работи по много. А, стига, вие сте кадемли, мама. Бе. Как дойдох ти го запалих? Три дена съм. Не мога му разбира как работи. Дали го разбра се? Само разбрах. Микра, се вика, тоя монтор, ако го покажеш на планира, вика, и всички ще ни се смеят. Вика, аз ще кажа, че не сме заедно. Вика, аз това... Той да кажа, че не сте заедно, това... Вика, аз това, ако го покажа на планира и работи... Ама не след ще го казваш на планира. Ами, искам да се бира телевизор. Ама няма да мога сега. Come on.